Според теб, кои са важни качества, които хората трябва да култивират, за да могат да започнат бизнес? Най-важното нещо, което трябва да имате, е амбиция. Без нея не става и не бивало желание. Амбицията, разбира се, не трябва да е болна, не трябва да погазва интегритета. Съвет такъв мога да дам. Много е важно името на човека. Интегритета и морала е свързано с името ти. Пазара ни е много малък и когато ти оставаш следа, помагаш, без да очакваш някой да ти даде помощ, рано или късно ти ще поискаш и някой ще я даде. Да работиш на този принцип. Това бих ги посъветвал, защото с годините аз някакси интуитивно съм го направил и това ми се е отплащало много през годините. От хора, на които съм помагал, без да съм го търсил. Тоест амбиция, но без да погазва интегритета и морала. Това бих казал. И другото е да действат. В крайна сметка ти като си сблъскаш главата, колкото и книги да прочетеш, колкото и подкаста да изгледаш, хубаво е. Но да действат. За мен трябва да се действа. Дори да сбъркаш, да не те е страх от грешката. Обаче да си научаваш урока от грешката, не да правиш едно и също нещо и да чакаш различен резултат.